Знаете ли кой е най-лошия съвет, който може да получите от близки, познати и недоброжелатели или некомпетентни хора? Че можете да си купите имот, че можете да подпишете предварителен договор или да извършите някаква друга сделка с имота, без същия да е проверен, да са направени необходимите справки, да е проверено за тежести, да е установено каква е собствеността, кои са реалните собственици. Ако не желаете да изпадате в тази ситуация, в която после да се чуете какво да правите, как да го направите и всъщност да става сложно, както и дали разбирате какво всъщност ще направите като сделка с имота. Напоследък често ми се случва да се консултират хора с мен, които са били излъгани по един или друг начин и са си мислили, че примерно даряват имотите на децата си или на трети страни, а пък всъщност са очаквали това да бъде покупко-продажба и едва когато са установявали, че не са получили никакви пари, т.е. няма продажна цена, решават, че искат да развалят сделката. За съжаление това не се случва толкова лесно, необходимо е дълго съдебно производство и на практика, когато няма някаква причина съществена, такава сделка трудно би била развалена. Така че много по-добре е и аз лично ви препоръчвам да си проверявате нещата предварително. За целта можете да се свържете с мен, да направим една консултация, да прегледам съответно документите на имота, да си поговорим дали това наистина е волята, която вие имате, да продадете, да купите, да дарите, да завещаете или по някакъв друг начин да се разпоредите с вашия имот. И едва тогава да вземете информирано решение. За да се свържете с нас, можете да пишете на имейл onlinedamyanova@gmail.com на лично съобщение и ние ще ви отговорим при първа възможност.